Sportsbooking е първото и единствено приложение, което събира хората на едно място, за да играят любимия си отборен спорт заедно. Чрез интеграцията на изкуствен интелект, апликацията ви изпраща покана да се присъедините и да спортувате всеки ден и всеки час, както с любимите си отбори, така и с нови и различни хора, които да заместят някого или да създадете изцяло нов отбор на случайен принцип, правейки го първата социална мрежа за спорт в света. Ако обичате футбол или тенис, волейбол или баскетбол, голф, американски футбол, плажен тенис и плажен волейбол. Каквото и да изберете като любим отборен спорт, за който ви трябват партньори, за да играете, Sportsbooking е мястото, където ще ги намерите и поканите да играят с вас. Запази директно терена от телефона си, избери кого да поканиш от твоите отбори и системата ще им изпрати автоматично нотификация за покана. Може да комуникирате заедно чрез вградения месенджер, да създавате нови приятелства, а защо не и нов бизнес. Печелят не само играчите, но и спортните терени, защото винаги ще са запълнени. Спортувайте където и да е, когато и да е. Нашето приложение ви дава достъп за вашия любим спорт, заедно с тяхната локация и онлайн график и ви позволява директно да резервирате и поканите вашия отбор или напълно нов отбор чрез Sportsbooking. Спорта вече е в твоя джоб, в телефона ти, където са твоите приятели. Всички вече са заедно на едно място, правилното място. Един клик, в един ап и това е достатъчно за вашия успех. Кого сложихте в джоба си сега? О, да, Sportsbooking.